подлезът под площад Александър Стамболийски отдавна не се поддържа. За периода от 1984 година, когато е построен, до днес, тук е извършен един козметичен ремонт. Би трябвало да има указателни табели, че това е подлез и място за пресичане тук, да има някакво обозначение. Просто да регистрира вниманието на пешеходците, за да се придвижат точно от тук. Друг е въпросът, че вътре обстановката не е благоприятна, че таваните са провиснали, гипсокартона пада на места, течови, слабо осветление и хигиена. Начинът на пресичане през уличното платно е много рисковано за всеки пешеходец, независимо от възрастта, възможностите на млади хора ли са старили и така нататък. Преминаването на пешеходци по пътя, свързващ булевард Мидия Енос, булевард Цар Освободител и улиците Борисова и Николаевска, е опасно. Около площад Александър Стамболийски няма обозначени пешеходни пътеки и единствен вариант за правилно пресичане остава подлеза. Сега ми прави впечатление, че е изключително занемарен, разрушен, защото не мога да го позная, помня го от първите години, когато го откриха с магазинчета, с хубави витражи, цветарски магазини и така нататък. А сега ми прави впечатление, че е безстопанствен. Ние помислим за хора с увреждания, с трудности при придвижването. Имам на предвид за рампи за инвалидни колички, майки с деца и т.н. Ако след това хигиената долу, ако следите да видите, ще разберете, че под всяка критика, поддръжката е занемарена. Трябва да се види кой в момента отговаря за него и да се въведе в приличен вид и в експлоатационно състояние, което да е нормално. Кметът Пламен Стоилов е направил оглед на мястото. От общината ще вземат решение по какъв начин ще могат да преустроят подлеза и какви ще бъдат сроковете на изпълнение.